Шест ключови срещи се крият за календара на предстоящото председателство на Европейския съюз, свързано с туризма, знакови срещи на министри на туризма от всички страни на Европейския съюз и още повече за това, което се крие за това председателство, вижте в следващото видео. Броят на нощувките в София по време на предстоящото българско председателство на Съвета на Европейския съюз ще се удвои. Бюджетът за нощувките на VIP-гостите по време на председателството през 2018 година е на стойност 400 000 лева, съобщи ресорният министър Лиляна Павлова. Ние ще допълниме с още 32 000 нощувки на още 22 000 души, които ще посетят страната ни, ще имат възможност да се възползват от всичко това, което най-общо казано туристическия бранш предоставя като възможност. А това за нас е, бих казал, уникална възможност, защото след 2018 година ще бъдем по-познати, по-разпознаваеми. Министерството на туризма е предвидило 6 ключови срещи в календара за българското председателство. За първите 6 месеца ние сме заложили на 6 ключови събития, едното от които е с статут на класа, т.е. среща на високо ниво на министрите на туризма от Европейския съюз, нещо като неформален съвет по туризма, който ще осъществим, в рамките на който ще обсъждаме основно туризъм, свързан с него икономически растеж. Предизвикателството пред страната ни е не само в това да покаже добра работа от страна на политиката, но и в това да се представи като добра дестинация за целогодишен туризъм. Да се постараем да има достатъчно, така че да покажем потенциала на България като целогодишна туристическа дестинация, не само известна със своите летни и зимни курорти, но балнео и спа възможностите, културно-историческия туризъм, голф туризма, приключенския туризъм и заобщо всички други видове туризъм, които страната ни има възможност да осъществява. Трябва да се възползваме българското председателство да даде един нов прочит, един различен поглед за това какво е България и като туристическа дестинация, но и като цяло като държава, в която е прекрасна не само като културно-историческо наследство, като природа и дадености, като възможности за услуги, но затова България и на България да бъде гледано с друг поглед. За предстоящото председателство на Съвета на Европейския съюз България ще има над 265 събития.